Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ. Време е сега с Тошко да направим един анализ на успешно завършилия ни матч с Черно море от 8 на финалите за Купата на България, а и също така да погледнем към следващата ни битка в Първа лига, а именно това ще е матчът срещу коравия тим на Локомотив Пловдив. Преди обаче да започнем, бих желал да ви напомня, че ако сте доволни от това, което правим, от това видео, което надявам се, че сега ще изгледате, можете да ударите по един палец нагоре, а също така и да се абонирате за нашия канал, като натиснете и камбанката, за да получавате нотификация за всяко наше следващо видео. Освен това, бих желал да ви напомня, че можете да оставяте коментари под нашето видео относно темите, които обсъждаме, а също така и да се включите в нашите различни социални мрежи, линкове за които ще намерите в нашето описание. Но стига толкова за нас. Тошко, щастлив ли си от победата вчера? Ами както ти каза на нашите приятели, с които записва видеа, изглеждаш ми щастлив и аз така надявам се, че ти изглеждам щастлив. Това да се чува. Важното е, че продължихме напред. Нека сега обаче да направим и вече анализа на матча с Черно море, започвайки на първо място с тактическата част, а именно по какъв начин Бруно Акрапович започна този матч. За мен тук е важно да отбележим, че имаше една дребна промяна от предишните матчове, поне от това, което аз видях, а именно факта, че ние изглеждахме подредени нещо от рода на 3-4-1-2, което преливаше в 3-4-3, но съм оставил Йомов малко зад нападателите, тъй като той имаше, поне според мен, една доста свободна роля и той общо взето сновеше из цялата атака по всички флангове. Как ти се стори нашата подредба вчера? Къде видя силните места, евентуално някои пробойни? Ами ако си спомнеш, между другото, в първото ни превю, аз бях сложил Йомов точно в тази позиция и според мен този експеримент сработи доста добре. Йомов изглеждаше много добре в този матч, докато в матча с Лудогорец той беше бледа сянка на себе си. Като цяло, както и Калата каза, общо взето, каквото опитахме ни се получи в този матч. Бяхме доста ефективни, започнахме с ранен гол, благодарение на новото момче, младия канцлер Бисмарк. Смятам, че доста добре се вписа с много голямо желание и общо взето можем да бъдем много доволни от това как беше изигран матч с Черно море. Определено. Видяхме, че и нашия треньор успява да бъде тактически флексабилен и в ситуация, в която ние реално имахме номинално един здрав вътрешен халф, той направи необходимите промени и по този начин успяхме да спечелим матча. Нека сега да направим прелюдията и към статистическата част от анализа, в която виждаме някои доста интересни цифри. Общо взето виждаме, че ние имахме повече удари от нашия противник, но бих искал да отбележа вниманието на нашите зрители, а и твоето, върху графата удари, отправени вътре в наказателното поле като чист процент спрямо общите удари. И ние виждаме тук, че и двата отбора имат 75 и над 75% отправени удари вътре в наказателното поле. Според теб, на какво се дължи това нещо? Ами аз вече казах, че ефективността ни беше по-добра. На какво се дължи, освен на изпълнителите? Общо взето отбора беше много събран. Говореше се, че може да ни се отрази негативно тази загуба също отгоре, но в интерес на истината, адмирации за Бруно, че толкова бързо успя да вкара отбор в правилния коловоз. Отбора игра много събран, много смислено и смея да твърдя достатъчно ефективно. Виждаме, че независимо от психологическите проблеми, които малко или много имало в състезателите след този матч, те бяха оставили всичко това на заден план. Както се казва на футболен език, това наше любимо клише с тебе, мислим за следващия матч. Наистина в случая играчите бяха успели да насочат фокуса си към матча с Черно море и го изиграха по един много добър начин. Значи, щом процента удари в наказателното поле ти е 76%, смятам, че ти определено си свършил работата. Но свършил ли си си я добре във фаза защита, защото техния процент също е 75%?
Ами, аз смятам, че въпреки суперлативите във фаза защита, определено имаше грешки, имаше пропуски. На моменти определени играчи, като Касми, например, твърде лесно преминаваха покрай нашите футболисти. Така че има резерви в защита. Имаше много суперлативи по отношение, между другото, на Кох, но според мен Кох на момент играе малко хазартно. Имаше една ситуация, при която той си дигна толкова високо кръка, че можеше да получи червен картон за това нещо. Така че аз не бързам да го адмирирам чак толкова колкото нашите приятели. Смятам, че той тепърва трябва да се впише в средата и че ще има някои проблеми и неточности в защита, докато това се случи. Може би при него чисто липсата на игрова практика способства за това и с напредването на мачовете би трябвало неговата игрова форма да се подобри. Ами аз смятам, че като цяло в България много се форсират новите футболисти да се пускат. Смятам, че трябва да мине някакво време преди те да бъдат налагани като титуляри. Просто за да свикнат с отбора, с обстановката, с тренировъчния процес и така нататък. Не трябва да се форсира чак толкова това нещо. Напълно те разбирам. Гледайки чисто ударите, сега е време да погледнем и статистиката вече за нашия отбор. И то най-вече в графата къде и кой е отправил тези удари. И първото нещо, което на мен лично ми направи впечатление, е, че новото попълнение, както ти го нарече канцлера, Бисмарк, е отправил всичките си изстрели вътре в наказателното поле. Гледайки тази статистика, какво ти виждаш тук, което можем да отбележим? И тук можем да отбележим няколко неща. Едното е ефективността на въпросния Бисмарк. Виждаме, че той е, макар и доста млад, изглежда като доста научен футболист. Гола, който вкара, начинът, по който издебна вратаря, показа една много голяма настойчивост и желание в включването му. Спомням си един рейд, между другото, по време, второто полувреме, при който той премина през няколко футболисти, като през малка гара. Определено в този футболист има хляб, доста е бърз, има чувство към топката, знае как да я води. Както виждаме, и сударите се справя доста прилично. Смятам, че има доста хляб в този футболист, но трябва да се работи много внимателно с него. Виждаме също така и, че Брадли Мазику е отправил немалко удари, което ни връща към ситуацията, която обсъдихме, че може би той и съответно Синклер от дясно бяха изпратени да играят малко по-напред. И за мен лично тук можем да видим още едно нещо в следващата статистика, която ние имаме за създадени положения относно добрата игра на Мазико. А тя е, че той, заедно с Вион, имат най-много създадени положения в този матч. Виждаме, че той беше отправил и 2-3 удара, създал и 2 положения, което подсказва, че играта му в атакуващ план е била добра. Какво мислиш ти? Ами като цяло, аз съм изключително голям фен на играта на Мазико в офанзивен план. Просто той изглежда, прави нещата да изглеждат много лесни. Ако имам някакви резерви към неговата игра, тя е по-скоро в дефанзивен план. Но по отношение на играта му в офанзивен план, той е изключително бърз футболист, изключително интелигентно играе, между другото, в предни позиции. И това е, той е типичното доказателство колко са важни бековете в днешния футбол. Както го показват Ливърпул, както Манчестър Сити този сезон. Определено Мазико истинско богатство за този отбор с работата си в офанзивен план. Виждаме, че и Тибо Вион е създал 2 положения. Те бяха от статично положение все пак. Ние с теб си говорихме преди да започнем това видео, че ти не си доволен от играта на Тибо Вион. Би ли споделил повече? Ами като цяло аз не съм доволен от играта на Тибо Вион, защото имаше много пропуски в дефанзивен план. Аз не мога и толкова много да се сърдя на Тибо Вион по проста причина, че той в крайна сметка не е толкова офанзивен футболист. Но в крайна сметка виждаме, че тези създадени положения, макар и остатично положение, са факт. Гледайки създадените положения, е важно също така да насочи вниманието си и най-вече от това откъде са дошли тези положения като позиция в полето.
И сега гледаме съответно статистиката за отправените центрирания. Двете неща тук, които на мен ми правят най-вече впечатление, върху които искам аз да обърна внимание, е през кои флангове най-вече нападаха отборите. И за мен е показателен факта, че ние се опитвахме доста сериозно да нападаме най-вече през центъра. Основно понякога и чрез хвърлени топки отзад. И това е видимо с това, че кажи речи, общо центрираните ни от ляво и от дясно са по-малко, отколкото тези през центъра. Също така, тук можем да отбележим факта, че основно състава на Черно море се опитваше да напада от дясно. И оттам идват техните центрирания най-много. На какво се дължи това според теб, след като ти отбеляза факта, че Брадли Музико се представя добре във фаза атака, но имаш съответните резерви към него в фаза защита? Така, значи ти отбеляза, че те имат доста подавания от тази зона, тяхната дясна и съответно нашата лява зона, само че трябва да отбележим, че огромна част от тях, а именно 17 от 19 са неточни. Тоест, можем да съдим, че Брадли Мазико все пак си е свършил работата. Защо? Отговора се корени в това, че Брадли Мазико хвърли много сили в атака. Съответно се очаква, че той няма да може достатъчно бързо да се върне в защита, а и в интерес на истината десния фланг на Черно море беше изключително активен. Но самият факт, че повечето центрирания са неточни, това означава, че бека и централните защитници в случая са си свършили работата в крайна сметка. Активността не означава ефективност. Те не са създали някакви опасности от тази зона, така че аз не мога да виня Брадли Мазико за работата му в фаза защита. Това, което наблюдавахме срещу Лудогорец, че Синклер просто не се връщаше на време, това е симптоматичен проблем, когато се играе с такава схема и имаш играч, който няма добри дефанзивни навици. Но Мазико има тези дефанзивни навици, той успява да се върне достатъчно на време и достатъчно добре да покрие зоната си, така че да няма някакви големи опасности от там. Така че не мога да бъда критичен към неговата игра в този мач с Черно. Съгласен съм с теб, че като цяло играта в защита е отборна игра и съответно ние се представихме доста добре. Да, те имаха наистина, както споменах малко по-рано, удари от вътре в наказателното поле, но някои от тях бяха и от статично положение и бяха от доста неудобни зони. С това приключваме чисто статистическата част от анализа на мачени с Черно море. И точно за финал на тази част, кого си пожелаваш в следващия кръг? Ами, сега, тук първо трябва да видим кои ще са останалите отбори, които ще продължат в крайна сметка за купата. Смятам, че наистина ЦСКА не трябва да се плаши от никого. Сега най-силният отбор действително е ясно, че е Лудогорец, но те през повечето години не са хвърлили особени усилия в купата. Факт е, че ние сме минавали като черна или червена ли котка път. Всеки път успяваме да ги отстраним за купата, така че Бруно Крапович е турнирен тренер, мисля, че дори те да ни се паднат, имаме всички шансове отново да ги отстраним. Така че аз гледам спокойно към жребия, който и да ни се падне, смятам, че ЦСКА трябва да даде абсолютно всичко от себе си и да върне купата вкъщи, а именно на армията. Ти, както и нашите гости, така и не искаш да кажеш един отбор, поне да си избереш, затова ще направя аз това. Аз пък си пожелавам да играем срещу Локомотив Пловдив, най-вече защото този финал, дето го загубихме, още леко ме дразни. Смятам, че това беше един доста равностоен матч, в който ние имахме по-добрите шансове и заслужавахме да го спечелим. Затова аз лично си пожелавам Локомотив Пловдив, за да може и Бруно Акрапович да покаже всъщност каква е била причината този отбор да печели две поредни години купата. Споменавайки сега Локомотив Пловдив, е време да се насочим и към втора част от нашия анализ. В тази част ние ще обсъдим и идващия матч, именно срещу състава на Локомотив Пловдив в Първа лига,
където знаем, че в последния си мач ние загубихме, за съжаление, от Лудогорец. Какви са твоите очаквания за този мач? Очакванията ми няма как да бъдат различни, освен победа. Факт, че за да останем ние дори теоретично в играта за титулата, ние сме абсолютно длъжни да печелим всеки мач. Още повече, когато ЦСКА играе на армията срещу Локомотив, при всичките ми уважения към този отбор, не можем да очакваме нищо различно от победа. Напълно съм съгласен с теб, но аз лично очаквам един доста равностоен матч, в който може би малките моменти, някое статично положение, може би някое съдийско отсъждане ще наклонят много сериозно Везните. Защо общо взето аз визирам това? Нека да започнем с нашия анализ, чисто първо от статистическата част, в която ще видите, че има някои неща, които са доста изненадващи. Нека първо обаче все пак набързо погледнем класирането, което в момента показва, че се срещат два отбора, които са съседи. И то в почти най-горната част на класирането. Ние сме втори, те са трети. Интересното беше, че до някаква степен може би нашата загуба от Лудогорец не беше толкова изненадваща, но Локомотив Пловдив допусна поне за мен леко изненадващо равенство през миналия кръг и с това те остават все още зад нас класирането. Важното сега е да обърнем внимание на първо място на това кой от двата отбора е по-добър в фаза атака. Защо визирам като начало фаза атака? Ами, в случая виждаме два отбора, които са с коренно различни статистики. Ние сме отправили много повече удари от състава на Локомотив. Общо взето ние продължаваме да сме лидери по отправени удари в първа лига, докато състава на Локомотив Пловдив е на девето място. Но в един момент ние виждаме, че те са отправили повече голове. Общо взето са вкарали. Важният момент тук е да погледнете тези 3%, които ние сме извадили. Защо това е важно? Защото състава на Локомотив Пловдив е на първо място във всяка една от тези графи. Докато, сега тук може би направо ще се ужасите, но в графата точен удар към общо отправен удар ние се намираме на последно място в първа лига. Или казано грубо, ние сме отборът, който най-рядко уцелва вратата. Гледайки тези числа, ти върху какво би се фокусирал, какво също така мислиш, че е редно да отбележим към нашите зрители? Така, първото, което е редно да отбележим, е, че все пак изпълнителите ни в атака вече са доста различни. Трябва да имаме предвид, че тези проценти са постигнати от основно Алисол, Юнус Санкаре и останалите футболисти, които ни представляваха във фаза атака. Сега в момента ние имаме доста различни изпълнители. И съответно все още нямаме тези впечатления от гледна точка на ефективността и точността на ударите на Бисмарк Чарлз, Жорди Кайседо и така нататък. Пеньяран да също го слагам в това число, защото той не беше титуляр в по-голямата част от сезона. Така че трябва да имаме това предвид, като четем тази статистика. Но трябва да обърнем внимание, че тези цифри на Локомотив Пловдив не са случайни. Ние преди това сме го казвали, те са най-ефективният отбор в нашето първенство. Не отправят чак толкова много удари, но тези удари, които отправят, наистина влизат в целта. Именно благодарение на тази ефективност, те успяха абсолютно заслужено да победят Лудогорец. Така че ние трябва изключително внимателно да подходим към този съперник, защото, както знаем, ние обичаме от малко допуснати удари да допускаме доста голове. Съответно пък те от малко възможности реализират тези голове. Така че очаквам, че ЦСКА ще превъзхожда в този матч, ще има игровото предимство, ще създава повече положения, но абсолютно възможно е да достигнем негативен резултат от гледна точка на нашата неефективност и тяхната ефективност. Но както вече отбелязах, ЦСКА вече има доста различни изпълнители в предни позиции и се надявам, че скоро ще говорим за съвсем различна статистика от нашата страна.
споменавайки най-вече различните изпълнители и сегашната ситуация, нека да погледнем и цифрите, които показват представянето на двата отбора в фаза атака, чисто за пролетта. Тук е важно да отбележа, че тези числа са на базата на последните три кръга само, тъй като само това са пролетните кръгове. И тук пак искам да се спра на няколко много важни числа. А именно отправените удари и отправените точни удари. Смея да твърдя, че в събота ще се срещнат два отбора, които имат огромни проблеми да оцелят вратата през пролетта. Защо твърдя това? Защото Локомотив Пловдив и ЦСКА са както и в класирането съседи, така и в графата точни удари съседи. Но както в класирането сме съседи в горната част, то тук сме в долната. А именно, прямо точните удари, Локомотив Пловдив е на 12-то място, а съответно ние сме веднага след тях предпоследни. Знаеш ли кой е последен? Може би последният отбор в класирането, знам ли? Не. Един отбор от покрайнините на София. Аха. Също така, тук за мен е важно да отбележим отново и процентите. Защото те са много важни. Въпреки, че имат малко удари, състава на Локомотив Пловдив продължава да е много ефективен там. В графата точен удар спрямо общ удар, състава на Локомотив се намира на трето място. И ето тук идва огромната разлика с нас. Ние в тази графа през пролетта се намираме на последно място. За съжаление, матчът с Лудогорец хич не помогна за това. И виждаме тук, че с този процент ние се намираме на незавидното последно място. Също така, вкарания ни гол спрямо общо удари пак не е добре работата. С тези едва минаващи 6% ние се намираме на предпоследно място. Докато при Локомотив Пловдив процентът е много по-различен и те се намират съответно на второ място. Съответно виждаме вече разликите между двата отбора. Да, малко точни удари, но състава на Локомотив Пловдив е много, много по-ефективен. Притеснява ли те това нещо? Ами, признавам си, че ме притеснява. Няма как да не ме притеснява. Сега, нормално е да имаме проблеми от гледна точка на това, че тези нови изпълнители все още не са обиграни. Аз казах, че в интерес на истината от Бисмарк и Жорди Кайседо, аз мога да очаквам резултати след няколко месеца. Аз го признавам, дам им този толеранс, защото не смятам, че един футболист може да отиде в едно първенство и веднага да бъде някаква голова машина, да бъде супер точен и акуратен в отигранията си. В интерес на истината, аз не мога да кажа, че съм толкова недоволен от Бисмарк срещу Лудогорец, просто защото той беше поставен в някаква ситуация да стреля от никакъв ъгъл, нямаше никаква подкрепа. ЦСКА за мен в този матч срещу Лудогорец изигра най-слабия си матч от началото на първенството и най-слабия матч срещу Лудогорец от няколко години съм. Изключително критичен съм, но сега това е нищо сравнено с настроението ми след матча. Добре, че не говори с мен след матча, защото просто щеше да бъде страшно. ЦСКА игра изключително трагично тогава. Това, надявам се, че изкривява статистиката и в крайна сметка от матч на матч ЦСКА ще бъде все по-ефективен отбор. Новите играчи ще намират себе си. Но казах, просто на тях действително може да им се търси сметка след като играят няколко месеца заедно. Преди това ние не можем да очакваме някакви чудеса от тях. Това е моето мнение в случая. Напълно съм съгласен, но специално за матча с Локомотив Пловдив, реално ли е да очакваме, че това ще бъде матч с много малко голове, с оглед на факта, че образно казано и двата отбора през пролета много трудно е целят тая врата? Ами така изглежда. Не можем да направим със сигурност точно предвиждане, но определено, съдейки по статистиката, това е твърде вероятно. Още повече, като си има преди какъв е заряда, какъв е залога, смятам, че ще е матч с не много голове, ще е едно много сериозно надлъгване. Надявам се само да не си прав, че има някакви други фактори, които ще определят какво се случва. Надявам се все пак да успеем да наложим волята си с едно сериозно надмощие, въпреки недостатъчно добрата си ефективност, в крайна сметка да успеем да спечелим, както и също Черно море. Напълно съм съгласен с теб.
тук бих искал да завършим частта с фаза атака с едно предупреждение, че да, състава на Локомотив Пловдив рядко цели вратата, но е доста ефективен в това нещо. Следователно, ние следва много, много да внимаваме. И споменавайки думата внимание, е редно сега да се обърнем и към играта в фаза защита на двата отбора, където отново бих казал, че се виждат интересни неща. Двата отбора, смея да твърдя, че са страхотни в отбрана. И това нещо потвърждава моята теза, че очаквам матч с малко голове. Поради една много проста причина. Това са двата отбора, които са допуснали най-малко удари, а освен това, това са и двата отбора, които са допуснали най-малко точни удари. Съответно, това са и двата отбора, които са, кажи речи, допуснали най-малко голове, заедно с състава на Лудогорец. Следователно, веднага можем да направим извода, че това са две силни защити. Чисто процентно, тук е редно да споделим, че ние сме лидери в графата допуснат точен удар спрямо общ удар, докато всички останали проценти и двата отбора се движим около средата на таблицата. Съгласен ли си с мнението, че се срещат, така както гледаме май, два отбора с сравнително ялови атаки напоследък с същевременно с това добри защити? Ами няма как да не съм съгласен, то статистиката е повече от показателна. Това, което ме притеснява, че в превюто преди матч с Лудогорец говорихме за най-добрата атака срещу най-добрата защита. И нашата защита определено не изглеждаше като най-добрата защита. Надявам се в този матч, наистина поне в дефанзивен план, ние да не променим тези проценти, а да го направим в офанзивен. Сега, когато ЦСКА среща Локо Пловдив на армията, каквото и да гледаме като статистика, като сравнение и така нататък, в крайна сметка гранд номер едно на България среща Пловдивски отбор. Колкото и да говорим за статистика, за трудности и така нататък, аз пак казвам, не може да се очаква друго освен победа. Нямаме право на друго освен на победа в този матч. Ставайки дума за моментната форма, е редно тук да отбележим и формата на двата отбора в фаза защита през пролетта, тъй като аз преди малко споменах, че се срещат два отбора с добри защити и това на общо ниво е факт, но както във фаза атака имаше лека пробяна в цифрите през пролетта, така и в фаза защита се забелязват няколко неща, върху които аз искам да наблегна вниманието. Отново състава на Локомотив в едно от челните места. И тук е много важно да споделим, че състава на Локомотив Пловдив е допуснал най-малко удари и съответно е допуснал най-малко точни удари през пролетта. Докато ние сме на чак девето място по допуснати удари. В процентно отношение обаче, ние можем да допускаме повече удари, но пък допускаме по-малко точни удари спрямо всички тези удари, които сме допуснали. И реално във всички процентни графи, които вие виждате пред вас, ние се намираме или на първо, или на второ място. Докато тук аз искам отново да насоча вниманието към двете графи допуснат гол към общо допуснати удари и допуснат гол към точни удари. И най-вече състава на Локомотив Пловдив. Тук виждаме, че половината им точни удари са голове. И реално те се намират на предпоследно място в тези 2% графи. Какво ти прави обаче на теб тук впечатление? Ме прави впечатление една друга много интересна статистика, че те са допуснали по един гол на всеки матч. Аз си пожелавам и този матч да допуснат гол, а ние да не допуснем и съответно да се подарим с 3 точки. Са, малко по-вече като се гледам в тази статистика, да, значи това означава, че те не допускат много удари, но примерно ако успеем да отправим достатъчно удари, то все пак гол ще падне. Това показва, че малко или много са занижили качеството в защита по отношение на сегашното си представяне през пролетта и това ме прави оптимистичен в интерес на истината. Той гол, дето си го допускат, предполагам, че в матч също нас ще го допуснат. Въпросът е ние да продължим с това си представяне в защита и смятам, че ще успеем да се поздравим с победа, макар и минимална.
можем тук да заключим, че те имат малко проблема, който ние имаме общо от есента. А именно, допускат малко удари. Допускат малко точни удари, но от малкото удари, които влизат реално към тяхната врата, пък стават голове. Което е проблем, от който ние ще трябва да се възползваме. Или казано грубо, драги зрители, ние ще трябва да сме изключително ефективни. Защото цифрите тук подсказват, че най-вероятно ще имаме малко удари, малко точни удари и съответно от малкото, което имаме, ние ще трябва да се възползваме. С това приключва чисто статистическата част от нашия анализ и сега е време да обърнем внимание най-вече на тактическата част. А именно, според нас, кой трябва да играе в този матч? И смея да твърдя, че и двамата тук имаме едно доста еднакво същевременно мислене, което пък е различно от мисленето на нашия треньор. Ще започна първо с моята 11-орка, където виждате, че аз поставям акцент върху тотално друга система. А именно системата 4-3-3. За мен матча с Лудогорец показа слабостите на системата 3-5-2. И това са слабости, които могат да бъдат експлоатирани и от нас срещу състава на Локомотив Пловдив, който също знаем, че играе с тази тактика. Аз лично поставям на терена само играчи, които са здрави. Не смятам, че трябва да се рискува нито с Джеферсон, нито с Пеняранда, нито с когото и да било други, който не е на 100%. Смятам, че трябва отдясно да играе Иван Турицов, тъй като Тибо Вион ще трябва пак да е вътрешен халф. За мен той се представя сравнително добре на тази позиция и мисля, че отново ще покаже една прилична игра. Мен ми харесва неговата агресия. Понякога обаче пък тя минава своите граници. За мен е много важно по двата фланга да има различен тип футболисти. Отдясно аз смятам, че Иван Турицов не може да се справи сам, ако съответно крилото пред него е от типа крила Мохамед Салах, например, който играе с обратен силен крак и съответно влиза навътре. Следователно, аз отдясно поставям Джером Синклер с идеята, че той общо взето ще прегърне тъч линията и ще кара само по нея и там Турицов ще го дублира. Докато за мен Георги Йомов отляво може да изпълнява това, което Кирил Десподов правеше срещу нас, а и което направи срещу състава на Локомотив Пловдив, тъй като в първия половин час от този матч те играха много силно и пробиваха адски много през именно дясната зона. Смятам, че ние също трябва да акцентираме там и затова смятам, че триъгълника Мазику, Тиаго и Йомов от ляво е ключа към победата в този матч. Смятам, че в центъра Тиаго трябва да е малко подръпнат назад, защото 3-5-2-то пък все пак насища централната зона и на това нещо най-добре може да се отговори чрез трима вътрешни полузащитници, които са сравнително близко един до друг. Следователно, аз лично, въпреки добрата му игра, оставям канцлера на пейката, защото все пак ми се стори, че той чисто физически още не е готов. И на мен определено второто по време вече съвсем той ми се губеше по терена. Мисля, че той от пейката би имал по-добра ефективност, а и също така не мисля, че е много добра идея срещу все пак много обигран състав да се излиза с двама футболисти, които кажи, че са играли само веднъж заедно един друг в лицето на Кайседо и на Бисмарк. Смятам, че примерно второто по време Бисмарк преспокойно може да замени Кайседо на върха на атаката. И също така смятам, че е много важно да наситим фланговете, защото слабостта на 3-5-2 са фланговете. Не мисля, че ние, ако излезем със също 3-5-2, с което играят и те, само че от доста повече време, ще имаме същия успех. Това е малко да излизаш срещу Магнус Карлсен, пък ти да си с
ранг, примерно като Хикаро, общо взето. Да, добре, но има и по-добре. Не може да се бори отбор с неговата тактика, а по-скоро трябва да се опитаме да направим нещо различно. И съответно, нека сега да погледнем и 11-торката на Тошко, който, даже изненадващо за мен, мисли по много идентичен начин. Тошко, каква е твоята 11-торка? Ами, как да ти кажа, явно без да се наговаряме, мислим действително в една посока. И аз смятам, че слабостите на тази формация бяха разкрити много добре срещу Лудогорец и смятам, че Локо Поли също може отлично да експлоатира тези слабости. Още повече, те много добре познават Бруно Акрапович и начина му на мислене и методика. Проблема е, че честно казвам, не мисля, че той ще промени стратегията и тактиката си за този матч. Но, нека сега аз да се спра на това защо също решавам да заложа на подобен тип промяна. Сега, аз няма да се обосновавам отново защо залагам на Митко Евтимов на вратата. В крайна сметка, видя се и в предния матч. За мен лично Босато можеше да се намеси по-добре, но това е положението. Видя се и в матч с отгоре, за мен носи вина с попадението, защото трябваше да избие топката в страни. В крайна сметка имаше тази възможност. До тук по темата Босато. Като десен бек, аз също залагам на Иван Тулицов. Смятам, че той доказано и по статистика, както с теб сме отбелязвали, в защита играе по-стабилно спрямо Джером Синклер. И смятам, че в матч, в който имаш съперник, който толкова експлоатира крилата си, съвсем нормално е да заложиш на такъв тип футболист, който е и достатъчно бърз и може да се справи в тази ситуация. Аз споменах вече съображенията си за Мено Кох. Поради тази причина залагам на Юрген Матей и Петър Занев в центъра. Смятам, че скок нещата могат да се получат, но ще е на по-късен етап също. Отляво няма защо да обосновавам пускането на Мазико. Ясно, че той е един от най-добрите футболисти в този отбор. Така, от дясната страна поставям Георги Йомов. Макар, че той се представи доста добре срещу Черно море в свободна роля, смятам, че той има рутината и обиграността за крило. Освен това, той се връща и доста помага на бека. Единственото ни различие с теб е крилото, на което е поставен. В интерес на истината, аз имам доста критики все още към играта на Джером Синклер. Поради тази причина, аз смятам, че той може да почине малко на пейката, защото не е показал чак такава форма, която да е заслужил твърдо титулярно място. От друга страна, Грем Кери за мен продължава да бъде един от най-интересните футболисти в този отбор и той трябва да получава повече игрово време. Той е футболист, който създава много положение, много е техничен, много е бърз, има добра импровизация и затова съм поставил него на лявото крило, тъй като според мен ще създаде изключителни проблеми на Локомотив и освен това те няма да очакват такъв ход с включването. Затова смятам, че той би бил много ефективен. Зад нападателя поставям Пениаранда, смятайки, че той ще се оправи и ще може да играе в този матч. Той е изключително интересен футболист. Показа и по време на предсезонната подготовка и първите матчове, че ролята му в този отбор може да бъде фундаментална. Може да бъде изключително полезен от гледна точка на създаване на ситуации, увличане на футболисти. Това, което е много важно да се работи с Пениаранда, е да не задържа прекалено много топката и да бъде малко по-комбинативен. Това според мен е изключително важно, за да се дигне ефективността в играта му, защото той може да постигне доста по-високо КПД. В предни позиции, като нападател залагам на Жорди Кайседо, който умее отлично да сваля топката към своите съотборници. Има много добра физика, която определено плаши според мен съперниците. Умее добре да гардира топката и да я разпределя към фланговете. И според мен тази роля би била подходяща. Също като теб смятам, че канцлера все още не е готов за цял матч. Той е острие и когато защитниците на Локомотив Пловдив се поизморят, може да бъде използван като такъв да се пускат пасове дали в уличка, дали малко по-дълги подавания към него, които биха могли да бъдат много ефективни в по-късен стадий от матча.
Общо взето, с това се изчерпва моята 11 торка. Тактическия замисъл мисля, че е повече от ясен. Ясно, че Локомотив Пловдив от доста повече време играят с тази схема. И е съвсем нормално, техните играчи са по-обиграни с нея. И познавайки много добре стратегията на Бруно Акрапович, ние бихме улеснили задачите. Залагайки на по-нестандартна схема, има риск да изненадаме себе си, но е по-вероятно да изненадаме тях, защото нашите играчи са обиграни с тази схема все пак при предишните треньори. Но за съжаление съм песимист, че Бруно ще опита чак такава изненада в този матч. Общо взето, можем да заключим, че ти се лагаш по двете крила на играчи, които съответно са от страната на фланга, откъдето им е силния крак. Докато моята идея реално с пускането на Йомов отляво е, че той може да влиза навътре и да отваря фланга на Мазико, тъй като той е доказал, че може, кажи речи, да стига сам до аут линията. Докато при Иван Торицов аз съм съгласен и с теб, и аз го казах също, че може би при него ще му трябва малко повече и помощ. Отзад и той сам да се оправя в атака не може да се направи. А вие, драги зрители, кого вие бихте пуснали като титуляр? Каква би била вашата схема? Ще се радвам много да прочетем това в коментарите под нашето видео. Тошко, за финал, дай една прогноза за този матч. Ще бием ли? Ами, аз съм оптимист, че все пак ще постигнем победа. Няма да е никак лесно. Затова залагам на един така доста стандартен за нас резултат и смятам, че доста вероятно да излезе в този матч, именно 1-0 за ЦСКА. Е, ти сам изе резултата. Добре, за да бъда малко по-различен, ще кажа грубо 2-0 и сега ще видите, че той ще ме бие за точния резултат, просто защото го каза първи. Важно е тук все пак да разберем и вие какво мислите, затова в коментарите, освен вашите титулярни 11, също така, дръснете един коментар относно какъв резултат очаквате. С радост ще ги прочетем. И ако ви е харесало това видео, ударете по един палец нагоре и не забравяйте все пак да ви напомня, че можете да се абонирате за нашия канал, като натиснете долу камбанката, като по този начин вие ще получавате нотификация за всяко наше следващо видео. За финал само да кажа, към щаба време е вече да пуснете мачовете, за да не ви дадем на вас един палец надолу. Довиждане от мен. Довиждане.